Светла Кьосева, кореспондентката на Българското национално радио, която познавате много добре. Анонсирах този разговор като Орбан сменя типът демокрация в Унгария. Всъщност много отдавна и е важно да следим много внимателно какво става в Унгария, Светла, защото един от най-големите апологети на поддръжници, фенове на Орбан в България, бившия конституционен съдия Марков, е вече част от ГЕРБ. Освен това, разбира се, има няколко пъти изтъкнато така добро отношение между Борисов и Орбан. И е важно какви съвети евентуално биха били дадени от Будапеща към София. След този преамбюл да кажем какво прави напоследък Орбан, защото един от най-големите проблеми е с Централноевропейския университет. Да, в момента основна тема е Централно университет, затварянето на Централноевропейския университет. И протестите. Според приетия вчера закон. Всъщност, Виктор Орбан се намира в едно постоянно състояние на предизборна кампания. Нали? Той непрекъснато поддържа едно напрежение в общественото мнение вече години наред. А в момента това напрежение се засилва, защото действително наближават избори. Парламентарни избори. Парламентарни избори през наистина през 2018 година, но подготовката очевидно върви с много, много голяма сила. Така че непрекъснато има такива точки. Какъв е проблема които... с този университет? Освен, че е финансиран от Сорос ли? Но мнозина считат, че така, Виктор Орбан органически не понася атмосферата в университета, която открита, нали, либерална, демократична. Създава хора с самостоятелно мислене и това не се нрави от да. Него. Разбира се, самата, но в случая по-интересен е самия подход, който беше предприет. Цялата кампания беше изработена в рамките на няколко дена, без да има време за обсъждане, за дебати. Освен това, университета беше обвинен предварително за неща, които влязаха в сила след приемането на закона. Тоест, примерно, какви са обвиненията? Че няма кампус в държавата, в която го финансира, в случая в Съединените щати, че няма междуправителствено споразумение между Унгария и Съединените щати за съществуването на този университет. Така че предварително беше обвинен и заплашен и закона беше приет след това, нали, което само по себе си е абсурдно. А след от колко години е този университет, да кажеш за зрителите? В него учат и българи. От началото на 90-те години съществува университета. Впрочем, интересен факт е, че той преди това е бил изгонен от Братислава и от Прага. Специално в Словакия го подозират в такава проунгарска насоченост и там местните националисти изиграват много основна роля за да не се установи в Словакия. В Чехия също има на националистическа основа всъщност не е допуснат университета. Добре, преди да продължим да говорим за това дали има демонтаж на либералната демокрация в Унгария от Виктор Орбан, тъй като в България днес това беше голяма тема, как отзвуча евентуалната
вероятност, възможност българите в чужбина да не гласуват, защото имаме и българско училище в Будапеща изобщо. Така, силна история има на българите, които още от времето на прословутите градинари са емигрирали там, в Унгарията. Как сред българите отзвуча тази новина? Българите в Унгария не са сред най-активните гласоподаватели по време на изборите, тъй като голяма част от тях са традиционни заселници, вече второ-трето поколение българи, много от тях нямат българско гражданство, въпреки че се поддържат като българи, учат езика, общуват, участват в живота на общността. Така че не бих казала, че тук е имало някаква много силна реакция срещу това. Ясно. Предложение. Българската диаспора в Унгария е по-различна. Сега да се върнем. Всъщност, като става въпрос за Орбан и демокрацията, споменах на зрителите за това какво е референдум, проучване, какво предстои, защото има много интересно зададени въпроси. Какъв е механизма? Да, то всъщност е трудно да се преведе и наистина трябва да се обясни какво значи национална консултация. Няма нищо общо с референдум. Това е така вид политическа пропаганда за много пари, която е маскирана като социологическо проучване. Изпраща се, всеки получава писмо, лично от Орбан Виктор, и аз го получих днеска, не знам още дали нагоре, се вижда. Още по-нагоре, не по-нагоре. Още по-нагоре. Така. И какво? Така. И в него така ме приканват да отговоря на 6 въпроса, които са свързани с разни, по преценка на Виктор Орбан, много важни въпроси. Те наистина са важни, но много интересен начинът, по който са зададени. Аз искам да дам пример с един от тях. Това ми е любимия, четвъртия въпрос, за да могат да си създадат и зрителите представа за така нивото на тези проучвания. Та четвъртия въпрос гласи: в Унгария действат все повече организации, финансирани от чужбина, чиято цел е намесване по непрозрачен начин във вътрешните дела на Унгария. Тяхната дейност може да застраши независимостта ни. Според вас, как да постъпи Унгария? А. Да ги задължим да се регистрират и да признаят по поръчка на коя държава или организация и с каква цел извършват дейността си. И Б. Да ги оставим да продължат необезпокоявани тази подривна за страната ни дейност. Ма наистина ли така е формулирано това? Това е точно така формулирано и всъщност този въпрос подготвя предстоящата промяна в закона за гражданските организации. Само нещо да уточним, Светла, защото е важно за зрителите. Това писмо, което е адресирано в случая до теб и до другите унгарски граждани от името на министър-председателя Орбан, какво предполага? Ти да зачеркнеш един от двата отговора и да го върнеш ли? Да, кой отговаря на тези писма? Да, как се разбира процент на отговорилите А, Б? Кой ги брои? Кажа, значи, до сега е имало 5 такива. От 2010 година до сега е имало 5 такива национални консултации. В Унгария има 8 милиона избиратели. И на тези писма отговарят от 800 хиляди до 1 милион души. Те, които разбира се, не са някаква социологическа извадка. Това и по резултатите се вижда, това са привърженици на Орбан, тъй като отговорите са правилни в 98-99%. И след това, това проучване, или как да го наречем, консултация, нещо като референдум, се използва за законодателни промени, така ли? Не е референдум, много дължа да се подчертае това. И след това се казва, да, ето народа, хората, това искат, ние се вслушваме в тях и това правим каквото искат.
Интересно. Добре, накрая още два въпроса за какво става с икономиката на Унгария, защото е важно, и какво става с отношението към бежанците. Унгария се дава като отрицателен пример в Европа за отношение на бежанците, които май влизат като нещо в, както каза снощи Мохамед Хала в това студио, като лагери. Ами, те дори лагерите са затворени за бежанци. Или в момента, а, в момента даже Унгария трябва да връща някакви европейски средства, защото преждевременно е затворила лагер, финансиран да работи поне 3 години. Mm-hmm. Да, криминализират се бежанците. Всеки, който влезе в Унгария нелегално, се изпраща в затвор. И какво там това вече... е всъщност част от предизборната подготовка на Орбан за изборите идната година? Ами... И така може да се каже, разбира се, но нали, тя за него всъщност цялото време е предизборно. Тоест през цялото време се тематизира общественото мнение, насочва се за какво да се говори, за какво да се мисли.